ще ви съсипа. Седя и мисля, блъскам си главата, анализирам смело ситуацията, че чак и песен сметам да напиша, но ми е малко трудно, защото музата издиша. Предъвквам нервно отново химикалката, ще се опитам да не ви ебава майката. По принцип повече критични са ми римите, ама де-факто ме боли и ще взимате. И не че нещо, ама много гладни ми изглеждате. Ще има пак за всички без да се предреждате. Блюда изискани за тия тарикати, а пък десерта ще го прата на жена ти. Че малко хилава ми се вижда милата, въглехидрати трябва да си дигне силата. Ми то не става само с гладуване, бе кукло. Трябва с тежка щанга да се клека цупло. Иска ви се много да сте с бразилски дупета. Вземете, потренирайте, бе, гладни озлобени кучета. Надури сте си пазвите с грандиозните кубици. Отзад погледнато обаче носите мекици, лисици. То ако ставаше така основно с цици, да пази Господ стана тесно от кралици. Натъпите ви физиономии и мръсници с главни букви пиш, че работите с живици. Тъпи кифли, брат. Тъпи кифли. Скъпи кифли, тъпи кифли. Основният проблем в кифленската ситуация, че бавно, ама славно ние потъваме като нация, бе. Не верваме на никого, не търсим верен спътник. Каква любов, бе, бате, забиваш кифо и си пътник. Че по-ти е удобно, по-лесното привлича. Засуканите тъпи кучки, кой не ги обича? Не трябва да се бориш, това любов ли се нарича? Поръчваш две големи, а тя самичка се съблича. И няма да се сърдиш, ама ти за мен си мухлю. На баницата мекото избираш, то си сдухлю. Борбата е за силните, а вие сте си жалки. Прибирайте си кифлите и поздравете вашите майки, че сигурно им е тегаво да влачите отайки. И 100% искат внучета от аратайки. Усещам се безсилна сред тая простотия. Не мога да се ядосвам и отивам да си свия.